prelins on prelins on prelins on prelins on prelins. I sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going Жужа, дай ни чип. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon in double. Cause I got prelins on prelins on prelins on prelins on prelins on prelins. I sober, my run through the money, the pressure. Момичета, толкова съм слаба. Yes. Почти падам. Представете ли си, 3 седмици съм само на вода. Аз знаех за конкурса от по-рано и не съм яла от месец. От 2 седмици не съм яла нищо, само вода. Подготвяме се за състезанието. Събираме сили. Да, трябва да бъдем наистина силни, за да спечелим. Мислите ли, че можете да спечелите? Ние бяхме на диета. Нямаме сили. Но сме стройни и красиви. Да, момичета, победата е за нас. О, стига! Най-силните ще спечелят. Короната ще бъде наша. Момичета, да хапнем малко йогурт. Да, да, дай го. Не мога да го отворя. Няма да имаме сили да се борим с тези дебелани. Те дори не могат да отворят капачката. Гледайте ме и се учете. О, не! Тук също има станьолче! Как да го отворим? Момичета, гледате ли? Те дори не могат да си отворят капачката и станьолчето! Ей, станьолче! Махай се! Ние да си хапваме повече и коронките ще бъдат наши! Костя, хайде! Така или иначе, Даяна ще спечели днес! Защо Даяна? Жули ще спечели! Не, Костя, Даяна ще спечели. Жули, Даяна, бъда да гледам това вечно. Сигурен съм, че Маруса ще спечели. Жужа ще спечели. Даяна, Жули. Ела тук, Жули ще спечели. Патрик, пусни ме. Костя, ела тук, не се страхувам от теб. Даяна ще спечели. Ела тук. Така, победата е наша. Имам боен дух. Жужа! Какво? Успокой се. Виж ги ти, има ли боен дух? Да, дебелани. Представете ли си, изяли са 50 сандвича. Нашия девиз. Ние сме мис училище. Дима, давай, време е да започнем конкурса. Е, конкурсът започва. Даяна, влез. Коя Даяна? Жули, влизай. Костя, успокой се. Даяна, влиза. Коя Даяна? Жули, влиза. Момчета, по-спокойно. В противен случай няма да има конкурс. Момичета, влизайте. Дима, дай ми го. Е, мис училище започва! Участници, добре дошли в конкурса! Момчета, пълни сме с енергия, за да ви впечатлим! Давай, Жужа! Ужасно е! Браво, момичета! Как се казва екипът ви? Виждам, че имате боен дух! Ние сме госпожици сандвичи! Сандвич мой, ти ще спечелиш. Разбира се, мой бургер. Добре, сандвичи, видяхме ви. Сега солетите. Бу! Здравейте, съди! Главата ме боли. Стомахът ми. Какво им става? Артем, те са истински модели. Не са яли от месец. Няма шанс да спечеля. Костя, сандвичите са по-добри. Нашия девиз е нашата песен. Заедно бяхме на диета. За целия месец не сме яли нищо. Само питейна вода. Приятно ми е да ги гледам. Те се подготвяха за конкурса цял месец. Дима, мисля, че нямат сили да спечелят състезанието. Очевидно е, че ще загубят. Те не могат да се сравняват с сандвичи. Отборите се представиха. Сега първата задача. Момичета, главата ми се върти. На мен ми пречернява. Момичета, чакайте, трябва да спечелим. Ха! Първата задача е дефиле. Да започнем от екипа на сандвичите. Дефилето е нашето нещо. Да, те нямат шанс. Да се движим гладко и плавно. Е, момичета, давай! Давай, Жули! Маруся! Продължавай, Маруся! Жужа, твой ред е! Е!
Ние! Давай, Яна! Аз ли? Какво е това? Дима, какво става с Яна? Защо ходи така? Чакай, Артем, да Яна ще излезе и всичко ще бъде наред. Това трябваше да е дефиле, а не плуване. Знам, Лейла, но ми е трудно. Добре, трябва да се държим и да не паднем. След това ще се приберем и ще изядем всичко. Е, пожелайте ми късмет, отивам. Даяна, не трябва да падаш. Върви напред, не мисли. След това ще се прибереш и ще ядеш. Какво е това? Тези участници не трябва да участват. Разкарай се! Трябва да им дадем последен шанс. Лейла, твой ред е. Лейла, не се предавай. Ти си последната ни надежда. Моят навигатор е най-надежният. Лейла, храна! Дръж се! Само посмейте да не ни изберете. Лейла, махай се. Не искам да гледам това. Няма да получите короната. Момчета, замълчете. Втората задача. Тъй като мис училище трябва да са силни, участниците ще ни покажат силата си. Сила, да! Сила! Ще загубим! Готови ли сте? Сандвичи, покажете на тези скелети! Нищо работа за нас! Жужа, хайде! Дима, ако солетите загубят, всичко свършва. Знам, Артем! Готови ли сте, момичета? Напълно! Ще ги победим! Това въже е толкова тежко! Колко килограма тежи? Това не е подходяща задача за момичета. Едно, две, тръгвай! Солети! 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 Само още малко. Вижте, солетите печелят! Солети! Сандвичи! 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 Момичета, сънувам ли? Не, току-що загубихме. Момичета, имаме последен шанс! Сандвичи! Даяна, аз съм за теб! Остава последната задача! Момичета, докато сандвичи се забавляват, може да вземем короните. Хайде! Какво? Момчета, моля! Подготвяхме се цял месец! Нищо не сме яли, само вода! Дайте ни короните, моля! Момчета, чухте ли? Не са яли от месец! Нека им дадем короните! Не, третата задача! Правилата са си правила. Започваме третото състезание. Линията на препятствията. Победата е наша! Линията на препятствията, лесно е! Имаме достатъчно сили за 10 състезания! Последната задача и короните са наши! Момичета, ще отида първа! Давай, Жужа! Жужа, какво има? Страхувам се, че няма да го завърши! Ще спечелим! Жужа, какво има? Не мога да вървя, болят ме краката! Дебелани, няма да изпълните тази задача! Да. Няма ли? Охо! Жужа! Разбираш ли, че няма да получим короната? Отидете вие и се опитайте да го направите. Хайде, Маруся! Давай, Маруся! Маруся! Жули, твой ред е! Момичета, провалихме се! Ядохме твърде много сандвичи. Виждате ли, момичета, те ядоха твърде много сандвичи. Дебели са и тези неравности нараняват краката им. Определено ще спечелим това състезание. Коя ще е първа? Ти! Хайде, солети! Даяна! Дима, ще се справя! Да! Браво! Да!
Много добре, давай! Яна, мой ред е! Главата спря да ми се върти, хайде! Вау! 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 Леле, загубихме! Това е заради сандвичите! Казах ви да ядем по-малко! Ти си виновна, че загубихме! Кой ги купуваше през цялото време? Тихо, тихо! Трябва да поговорим и да изберем победителя! Момичета, трябва да победим! Трябва да спечелим! Слушайте ме, ако загубим, ще ви убия! Ясно ли ви е? Жужа! Говорихме и решихме, че солетите са се подготвили по-добре за състезанието. Момичета, мисля, че печелим! Ще ви убия! Момичета, да чуем! Тъй като солетите са се подготвили по-добре, те стават мис училище. Леле! Момичета, спечелихме! Момичета, какво ви става? На кого ще дадем короните? Сандвичи! О, сандвичи! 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 Победихме! Тъй като солетите се отказаха, сандвичите стават мис училище. Сандвичи! Сандвичи! Поздравления, сандвичи! Уау! Приятели, абонирайте се за канала, харесайте видеоклипа и натиснете камбанката. Ще се опитаме да спечелим следващото състезание. Чао на всички!